Честито. Ти май след стамбата повеждаш по интервюта в София Тенис Чалендж. Кажи сега, предишния път би, сега пак биеш, когато те интервюираме. Анализа на матчето, всяк се каза, че е много недоволен от играта си. От играта си или от моите игра? От неговата. Не, нищо не е казано. Нормално е да не е доволен, понеже това, с което той превъзхожда всичките противници, е неговия сервис и излизането на мрежата. А както се видя, по никакъв начин не ме затрудни, освен че ме измори, нали? Но аз успях да се противопоставя и на сервиза му, както и на късите му топки. В повечето случаи ги догонвах и влизахме в разиграване. И оттам насетне неговите излизания отделно аз минавах добри минаващи удари, поне мисля, че 60-70% бяха успешни. Оттам получих малко предимство, което през целия матч беше вълнообразно и в негова полза и в моя полза, но в крайна сметка имах и малко късмет. Ето един лоб, който през целия матч не можах да го направя. Го направих точно в решителния момент и това също допринесе и още една-две важни точки да спечеля матча. Но доволен съм от играта си. Мога да кажа, че се чувствам във форма и това ме радва. Как е ОФБ? ОФБ може и по-добре. Добре, а Сакса ти игра много на бекхенда, според те това не беше ли грешка, че точно може би трябваше да играе форхенд? Аз и двата удара ги усещам сравнително еднакви за мен. Наистина на бекхенда чувствам по-добър контрол за минаващи удари специално. Да, може би сгреши малко. Късия диагонал, нали? Къс диагонал прави също, нали? Да, бекхенда малко прекали на бекхенда, предполагам. И очакването сега за матча с Стоян Мирев? Стоян Мирев, тежък матч е отново. Мисля, че имам малко психологическо предимство с оглед последния ни матч, който играхме на Санта Марина. Дълъг матч, пак изтощителен и много напрегнат, който свърши в моя полза. Така че надявам се отново да се поздравя с успех. Добре, успех!